По всички търговски улици на витрините вече забелязваме огромни надписи с намаления. Реални ли са те и спазват ли законите собствениците на магазините, които са обявили по-ниски цени? Заедно с инспектори от Комисията за защита на потребителите направихме проверка в такъв обект. Сочили сте на етикета старата цена, която е зачертана, да. И до нея новата цена. Съответно и процента на намаление, да, сте посочили. И, нали ви казвам, всичките са с етикети на български. Да. Намалението е обявено на входната врата. Периода на намаление е обявен. Да. Един месец, да, е периода, да, на намаление. Условието намаление е, че се предлагат. Частично е намалението. Частично, и се, да, предлага за определени артикули, да, стоки. Да. Всичко от всичките ни черни етикети, да, отдолу е по същия начин. Материал, производител. Още един етикет, да, има, да, да, с информация за вида на стоката, да, вносител, производител, цена, всичко, материал, от който е изработен, артикулен номер на стоката. Така. Червените етикети са за стоки с намалени цени, а от тези етикети са с редовната цена. Редовната, да. Сега ще съставя един констативен протокол. Ще ви помоля за един фискален бон за една стотинка, за да видим кой е търговецът, който осъществява търговската дейност в този обект. В момента извършваме проверка в един търговски обект за сувенири и подаръци. Основното, което ние проверяваме, е предоставената преддоговорна информация на потребителите, съгласно изискванията на член 4 от Закона за защита на потребителите. Информацията, която потребителът трябва да получи от търговеца преди да закупи стоката, това е информация за съществени характеристики на стоката, указания за употреба, използване, опаковка, указания за поддръжка на стоката, информация за крайната продажна цена на стоката. Предоставили се информация с напомнени на потребителя за законовата гаранция и за търговската гаранция на стоките в България. Това се предоставя чрез етикетиране на стоките. Информацията е записана върху етикета и ние установихме в този търговски обект, че предлаганите сувенири, подаръци са етикетирани съгласно изискванията на Закона за защита на потребителите. Когато извършваме проверки по намаление на цените, често пъти обявения процент на намаление при изчисляване се установява, че не е реален. Процента намаление е друг. Затова винаги правиме проверка и на процентното намаление, дали е реално предоставено и написано на етикета. Често пъти за потребителя не е уведомен за стоките и услугите, които са с намалени цени или те не са поставени на специално обозначени места в търговския обект. Потребителя няма информация в търговския обект кои са стоките с намалени цени и кои са стоките с реални цени. И въпреки че тук нарушения не бяха констатирани, потребителите винаги трябва да сигнализират, ако забележат някаква нередност. С наближаването на коледните и новогодишни празници започнаха и така наречените коледни намаления. Почти на всяка витрина може да прочетем надпис «Намаление». Дали обаче тези намаления са реални и вярват ли хората в тях, или всичко е рекламен трик? Вярвате ли на коледните намаления и възползвате ли се от тях? Не вярвам изобщо. Защо? Ами защото по този начин те се избиват цените. Затова. Какво да ви кажа? Това не са реалните цени. Дори намаленията им не са реални. Затова. Има магазини, които с коледните намаления пак излизат на печалба, защото цените им са много високи. И така, че много рядко има някое коледно намаление, което наистина е коледно намаление. Уж не обявяват намаление, същевременно цените са едни и същи. Или пък много висока е била, уж намалена. Няма това, каквото на Запад може да го намериме, когато посетиме някой магазин, било е то в бутик или в мол. Да, при нас измамата е доминанта. Собствениците на магазини обаче са категорични, че намаления има. Проблемът е в ниските доходи на хората. Имаме магазин съвсем близо, така че сме ги пуснали вече коледните намаления. Хората възползват ли се от тях?
Не мога да кажа. Мисля, че не. Те не вярват. Този, който има магазин, може би вярва. Защото знае на колко купува и на колко го разпродава, само и само да има шанс всеки клиент да ги купи. Но повечето хора не вярват. Повечето хора предпочитат да влязат във втора употреба и да си купи нещо, което може да се позволи. От Комисията за защита на потребителите призоваха хората да внимават какво купуват, особено в предпразничните дни, и задължително да изискват касов бон, защото това е документа, с който при нарушение ще могат да докажат кога и откъде е закупен дадения артикул.